Здравейте, приятели! Значи, малко промяна в курса. Щяхме да качваме малък голям полежан и връх без бок. Била много скучна дестинация. Решиха да качим някакъв връх Джангал. Решиха да ни бъдат. Да. Обаче, за сега работа... За сега още дишаме, брата. Ей, тук горе трябва да се качим. Групата е стегната. Сериозна машини, тук зверове. Папка, цваричко. Печо малкия избяга. Отиде да се разходи Печо малкия. Ще да ви го покажа, приятели, но той някъде се скрива в горичката. Ето го Печо малкия. Приятели, ето го. Печо малкия, здравей. Кажи много поздрави на последователите. Тук съм аз, Пешо малкия. Другия, тук намерихме едно момче по пътя. Петър Плачков. Не го познам. Да. Мишли Песо. Намерихме това. Да. Петър малкия се запозна с новия Петър. Ще станат работите. Това е за сега, приятели. Ще се видим малко по-късно.